could be us. So back to what I was saying. Could be us. И какво става, хора? Аз съм Калян Иванов и това е трета реклама на YouTube. И днескашният човек, за който трябва да се абонирате, е Trifon Games BG. Линк ще има в описанието за каналът му. Затова няма какво да се бойте да го търсите. И ако не видите линка, просто пишете Trifon Games BG и ще ви излезем така. Той качва на компютър, прави интрота, аутро. Надявам се моето аутро да ви е харесало. Дайте да видим неговото. Има 109 абонирания. И се надявам да се абонирате за него. И това е попът. И хора, това честно казано ще бъде от КП. Надявам се да посетите канала му, да се абонирате и чао, чао!